Остава Гласа след контролата със Сетър. Мистър Гласа, първо впечатленията ви от този двубой? Vosso comentario, mister, sobre el juego que hicimos hoy. Bueno, creo que hicimos un buen primer tiempo, organizados y ordenados. Добре първото по време, добре организирани, добре играехме. Tuvimos ocasiones de gol, terminamos 1-0. Имахме ситуации за гол, поведахме с 1-0. Después cometimos dos errores que nos costaron dos goles. После направихме две грешки, които ни струваха два гола. Bueno, es normal cuando uno hace cambios o el equipo todavía está cargado con el trabajo que está haciendo. Не е нормално това да се получи, но може би го давам на умората, която в последно време тренираме и момчетата се чувстват тежки. La idea es llegar bien para el 14, que es nuestro primer partido. Моята идея е да сме добре до 14-ти, да сме във форма и да влезем добре в матча с Пирин. Какво ви е мнението до този етап за подготовката? На практика това беше последната контрола на Берове. В какво състояние се намира отбора? Fue el último juego antes del campeonato. ¿Cómo se siente la equipa toda? No, faltan que lleguen algunos jugadores importantes que alzan un poquito la cualidad del equipo. Pero bueno, yo estoy contento como cómo están trabajando y seguramente no podemos cometer errores y jugar todos los partidos. El Berro tiene que jugar al 100%. Очаквам още няколко човека да дойдат в екипа, които ще ни помогнат за окомплектоване на състава и ще внесат повече качество в нашата игра, но пак повтарям, не може с тези грешки да очакваме нещо добро. Тези футболисти, които очаквате, ще бъдат ли на линия за първия матч с Пирин? Еса Когадореш ке веням по примеру жого Миштараше Вайдар. No sé si estarán para el primer juego, pero bueno, igualmente yo creo que el equipo está alzando el nivel y de a poquito vamos a encontrar la forma que tanto esperamos. За първия матч трудно ще стане това, но мисля, че за по-нататъка може да се осъществи. И очаквам и от другите момчета да влезат в още по-добра форма. Притеснява ли ви това, че може да излезете с подобен тип защита срещу Пирин в първия матч? Защита може би беше най-така проблематичната зона в тази срещу Етър, така се видя. Зона проблематика до Носо Жово към Етър е дефеза проблематика. Мистераше, като е у Жогу Компирин и што ва е мехора. Seguramente, seguramente. Със сигурност. Pero el primer tiempo no tuvimos, ellos tuvieron, no sé si una ocasión de gol, creo, ahora no me lo recuerdo bien, pero... Не си спомня много добре, но те имаха една ситуация за гол. Mi idea era ver el equipo durante 60 minutos. Доколкото си спомним тези 60 минути, които говоря. Así que, bueno, esperemos llegar bien con la defensa y todo el equipo el primer partido. И очаквам да влезем целия състав, целия отбор по-добре за първия матч. Имате доста контузени футболисти на този етап, играчи, които не взеха участие в нашата контрола. Те ще бъдат ли на ваше разположение за матч с Пирин? Tenemos algunos jugadores lesionados, pueden entrar en el primer juego. Sí, sí, hoy los reservamos para no esforzarlos, pero están bien. Днеска ги запазихме да не ги форсираме, за да ги запазим за първия матч. Имате и футболисти, които дойдоха по-късно в подготовката. На какво състояние се намират те? Един Енцо Ойос, Севайо също така. Dos jugadores que se agarran más tarde, ¿cómo es la situación de él? No, anduvieron bien, estoy contento, se adaptaron rápido al equipo y iban a sumar minutos a medida que pasen los partidos. Не, добре са, адаптират се в момента и бързо даже се адаптираха и очаквам, че всеки момент ще покажат на това, което са способни. Имате ли гаранция, че тези играчи, които се взеха участие в подготовката до този момент и в контролите, ще бъдат картотекирани на ваше разположение за първия матч? Es todos jugadores que nos tenemos
поди сер искритош на Федерацијан Булгарија до футбол па примеру холго. No, para el primer juego no sé si estarán todos los jugadores, не pero... знам дали за първия матч ще бъдат картотикирани. Pero yo me confío de los jugadores que tengo y creo que podemos arrancar un buen campeonato, hacer un buen campeonato. Но тези футболисти, които имам, аз мисля, че ще започнем шампионата добре. Бяха трите контроли, които изиграхте последната днес. Сетър, какви изводи може да си направите от тези две седмици близо подготовка и къса ли беше тя? Със сигурност като тренер ще кажете, че не ви е достигнал време. Sobre o preparación que fizemos foi pouco. Tivemos solo três juegos. Que você pensa sobre isso? E bueno, eso es lo que tuvimos que hacer y acelerar la preparación. Y cargamos mucho y por ahí quizás hoy también se sintió todavía los días que hicimos a Burgas. Но това е действителността, толкова време разполагахме, това можахме да направим максимума от това, което направихме и успяхме да се подготвим в Бургас. Добихте ли представа за българския футбол като цяло тези три мача? Estes três jogos você já tem uma opinião, uma mira sobre o futebol búlgaro? Sí. Sí, tengo una opinión. Seguramente estos equipos son, creo que al alcance nuestro. Esperemos alzar el nivel y bueno. Pero Beroe va a jugar de igual a igual con todos los equipos, así que Beroe va a tratar de ser protagonista en todos los campos. На добро ниво бяха и отборите, които играхме с тях, но мисля, че Берое не им отстъпва по нищо и това е моята задача, да направя Берое да играе на едно добро ниво футбол. Какво сте доволен от този етап от подготовката и от кое може да кажете, че сте доволен от играчите? Не разбрахме това. От какво може да кажете, че е доволен на този етап от играчите, това, което са свършили като БМ работа, от какво е доволен? Você está contente dos alguns jogadores ou equipa toda que tiveram, como é que treinaram, como é que desempenharam, que é isto? Sim, sí, estou muito contento porque foram 15 dias de muito sacrifício e nunca se queixaram e fizeram o máximo por estar bem, por chegar bem. Да, 15 дена, когато всеки даваше от себе си каквото може, никой не се оплакваше и се стараяха всеки ден да работят на 100%.